Сградата на улица Константин Величков беше построена преди 2 години. В нея успели да се нанесат само част от новодомците, тъй като въздихнал съдебен спор. Причината са претенции от страна на Комисията за установяване на имущество, придобито от престъпна дейност и клиенти на строителния предприемач. Освен това било констатирано, че при строежа на жилищната кооперация са нарушени редица строителни изисквания. Поради това дирекцията за строителен контрол разпоредила на фирмата на Виктор Епщайн да премахне незаконната част, тъй като строежът се различава по няколко пункта от одобрение през 2008 година проект. Било установено, че несъответствията започват още в основите на сградата, има се етаж и половина повече и освен това балконите са превърнати в стаи. Хората, които имат офиси в долепена до въпросната сграда кооперация, не са били уведомени точно какво ще се случва, въпреки че пряко ги касае, ако случайно при разрушаването бъдат нанесени щети. В началото етаж половина, т.е. последния етаж половина ще се събаря, но сега, което чета в интернет, публикувано, е, че цялата сграда ще се събаря. Разбрахме, че и долу основите, още от основите се е почнало разширяването на самата сграда. И... Да, сега няма яснота. Няма никаква яснота. Поне аз не знам, нали? Ние тук не знаем. И работниците тук нищо не споделят, не казват. Не знаем нищо точно и конкретно за момента. Притеснявате ли се все пак за офиса? Да не кажем, че не се притесняваме, притесняваме се, колкото да не ни спрат бизнеса тук, нали, в района, но да се надявам, че ще свърша добре работата и няма да ни засегнат. По неофициални данни, строителният предприемач сам е наел фирмата, която събаря сградата. За сега не се знае дали на закупилите или дали капаро собственици на апартаменти ще бъдат върнати парите.